Виж пилотаж ли е сухия пост? Как да бъде виж пилотаж сухия пост? Защото така знаеш тези мнения, че е нещо недостъпно, нещо само за избрани. Ето, ние преди малко това си говорихме, че как за избрани, какъв виж пилотаж? Това могат да го заявят хора с неразбиране. Това е един естествен биологичен процес. Няма друг такъв метод, който да върши тия неща. По-безопасно, с най-малко средства, не се изискват никакви средства на практика. В природата няма пари, животните нямат лични доктори да ги наблюдават. Автономни са процесите. Автономни са, ние не се бъркаме през сухия пост, нито с клизма, нито с нещо. Слушаме организма, ако не се спи. Ако искаме да се разходим, се разходим. Ако много нам боли главата, ще издаем на една разходка, ще подишаме малко въздух. Ще не мине, ако трябва да се поседнем. Това, което правят животните, което прави едно бебе. Бебето най-много поиска да му, или един болен, той иска да отворите ми прозореца, че ми задушно, примерно. Да влезе малко свеж въздух. Кой има висшия пилотаж? Кой се намисля в този, че виж пилотаж? Висшите сили. Висшите сили? Да, мъдростта в нашия организъм, която се е намесила да направи това, което сме, тя ръководи процеса. Само в този смисъл. Да. Тя ръководи процеса. Ние се оставим в ръцете на тая интелигентност, мъдрост, Бог, програми, кой както иска да ги разбира. Не е никакъв виж пилотаж. Естествен процес, достъпен за всеки, това могат да го кажат, или казвам, едните хора, които не ги разбират нещата достатъчно добре. Другите хора са тези, които имат интерес да всяват страх у хората, че това са, виждате ли, практики не за всеки. Ще казвам случай с често. Прямо събираме се с приятели, покрай тия приятели се запознаваме с други хора. И примерно стане въпрос, ма казват на той Жоро, примерно така и така прави сух пост, и обикновено реакцията, когато човек не е запознат, ми ти знаеш ли какво си причиниш на бъбреците, ако не приемаш вода. А ти знаеш? Аз зная. Причинявам си изхвърлени на бъбречните камъни. За 5 дни пост се отървахте, ако знаете някакъв друг метод, без кръв да се отърва и без лекарства. И да ми се повиши нивото на хидратацията и тонуса, и да се подмладя, и да се отърва от куп други, без да имаш излишни ефекти от цялата тая работа.